centipede. Здравейте, потребители на V-Box, аз съм Боксер и с мен е Тъндър Ники. Здравейте. Малко стрели имаш. Това е епизод 3. Много се извинявам, че не махнах... много се извинявам, че вчера не снимах по-точно. И... малко кофе. Лайно. Бей. Така, ще сложя малко айрон да се попече. Така, не съм ви показал новата ни къща. Мале, колко въглища съм намерил. Мале, верно. Мале, лъжете. Чак само да го бия лайното, бия го скокал. Ей, имаме 48 диаманта. О, пусна ми едно айрон! Мале, гъмнакай пак! А, не, бътле! Енчанта ни! Отиде ли ни? Отиде! Сега ще го правим, няма значение. Само пръчки да намеря. Мале, боже! Мале, нямаме пръчки. Мале, чествате не са ни подредения, трябва да ги подреждаме, ама Тъндър Ники го мързи. Ники, нямаме пръчки, брате. Мале, как гъмна това? Мале, още съм настахнал. Почетам да го правиш. Ники, пръчки, братле, къде имаме? В газът има две пръчки. Едната, където аз ли ти я набих? В гъз ти си я набил. В моят трудно ще ма. Мале, Ники, леле, Ники, умрали, братле, 31 лева съм. Еми, ходи се скатай някъде, сега ще го па. Бял Мерцедес. Нема. Аре, идвам си към къщите аз. Леле, 2 скелета. Мале, лайната. Леле. Така, ще енчантвам за първи път. Имаме нов член. 11 Феникс. И така. Мале, леле, Ники, идиоти. Ще енчантвам за първи път меч и искам да ви какво ще ми се падне. Аз ти казах да сложим антикрипър плагин, ти не! Не! Не, няма смисъл. Това не е привейт сървър, не! Аз ще им път като гръмне, ти ще го правиш, повече аз нищо няма да правя. Бега, излизам. Ники, пожелай. Я да видя кой левел е поне. Какво ти пожелава, бе? На какво ще енчатнеш 30 лева? Олигофрен, как ще гърми тук, бе, братле, ти като удариш, бягай! Не съм го дал изобщо, бе, май умник! Тогава що минаш до него, Олигофрен? Чакай, не енчантвай още! О, прави го това! Пак нещо, пак ли гръмна лайно? Стоиш долу, братле, го удраш! Той минава и гърми. Виж, там трябва да имаме книги или нещо, букшелф, там нещо трябва да имаме. Букшелфовете пак заминаха. Мъж! Напълни сърце, боксер! Нема, дръж се. Скри се. Идвам. Той при мене! Идвам, да не те изнасили. Палатка, тук. Колко букшелф има, взели ги? 2 имаше и вече ги няма. Ние имаме кожа, бе, само шугър дали имаме. Има 35 книги, готови. Дай ми, сега трябва да... Хой, събери малко дърво. О! Така, ще събера дърво. Ето сега, ако му убият, ти ще си виновен, ето видя ли? Ако му убият, ти ще си виновен, ето видя ли? Тъндър Ники ще ти покажа как се бият крипари, след като тук мина така лекичко. Мале, не си носят братва, сега ще чупа. Олигофрен! И ти си не се обрадва. Да. Идвам. Ми ще бия с... Кажи си координатите. Абе, тук е на това, бе. Ей! Олигофрен, братле! Къде си? Там до шугъра! Не поискахте! Не, боксе! Беги. Беги. Беги, ще фана долу. Ето тук ни мина, така ни гръмна няколко... Не! Боксе, аз казах, че от тебе ти не! Така да видим как ще се измъкнем обаче. Намирай си начин. Да, разбира се. Сега ще ги накарам да полеснат, само аз ще остана явно. За да легна, ако нямат легла. Тук при нас нещо страшно. Леле, 2 крипъра. Как ти гръмнат? Ега не си жив да видиш. Умаш и ти. Няма ясно. Ние нямаме легла. Долу в холма. Там ли са ни? Леле, то Олигофрен, чакай, аз не съм легнал, бе. И аз съм далеч, Чакай ти, лев, не И стой. боксър остана сам, това беше от клипа, чао. Не, няма да бъде чао. Още продължавам аз да снимам сам. Това епизод ви обещах в Недъра. Машто, там са лъковете ни чакат. Вярно ли, братле?
Там са! Мерцедес ме преследва в живота. Нищо. Ники, знаеш кой ме преследва в живота? Няма Мерцедес. Абе, те олигофрени, що ме мата така, бе, братле? To the beast down, down, no. Това е новата опера. Това е новия дъбстеп. Python базики. Дай! ОМГ за... Да, и за няма едно място са вак 14 стака дърт. Той явно е спал на течение, ми се струва. Бял Мерцедес ме преследва в живота. Така, ето ми. Аз в принцип си носа, но много неща си носа. Ама заради тъндърники не мога да си носа. Я си гледал. Не мога да снимам. Всеки вебсайт иска да сложи антикрипър плагина. Ще гласуваме! Ами окей. Ма те ли там как постоянно гърмат? Не. Това ще да се прибирам от майната си. Но проблем. Значи другия клип ще снимам в... Другия клип ще снимам в Недъра. Това ще от мене, аре, чао. Ето, връщаме се и продължаваме. Сега още ли съм ти забил? Не. Гледай, не ме шипнеш да се люпнем долу, че. Мале. Така, ще обиколиме малко тук да видим нещо за Блейз. Представи си тук Блейз, братле. Що така циклива? Абе, ще взима ли малко голстолна? Не знам, ама тук пак ме подгониха те. Брате, ти ходиш и ги дереш, после защо ме бият? Ела, тук се отблъскваме двойката ти еба путка да не ли. Внимавай за тебе! Гледай, сега и мене почваме бият заради тебе. Голстон, ние си имаме. Абе, нищо, ела да ми я ме вземе пак. Абе, имаме вече бая Голстон. Гледай как търчат деба спартанците. Аз ти кам, че мисля, че нападат те война. Пази ми гърба, братле, да не фана. Ето тук да поекспорнем малко. Гледай. Леле, какви са ненормални? Ники, две как си отгоре ще... Шет! Това не беше точно шет. О, пак ми гребват те на главата. Добре, че съм спрял само да ни... Добре, че са на 20-30 ли и ти казах нещо. Айде, Ники, бързо. Ние сме бати. Хората чакат, се бега стрелите. О, едно год. О! А! Така вкъщи се случва нещо, Ники. Чува се дум, ръпа. Ще ги си имаме ли те да си правим недърбик от тях? А как спаше недърбик също? Те са трима! Спарта! Гледайте какво става тук. Те ще му убият, брата. Няма те убият, бе. А ти млад мене, па ще видиш как ще се убият след малко. Добре, че ми взимаш по-малко, ела тук. Е, тук има недърбик. Замък, братле. От недърбик. Да, има Блейз. Пичове. Какво ми мъркат на главата? Ники, търчи един след тебе, Ники. Нямаме купчета, ела са храна. Обаче нямаме купчета. Бати, пичовете сме, Ники, недър, братле. Колко пъти се умира в този недър. Ние трябваше да се разходим и преди тук, бе. Ти имаш ли след холм на това? На портала? На Waypoint? Не. Добре, че аз имам, че Ники, ти толкова неориентиран. Да сетна ли тук лайпойнта? Не, застане. Леле, Ники, аз ще ги слагам те, моля ти се. Сакто джум на лумба лавата, да видиш. Те само да! Да. Не да... Yes, напиши му. Мали как ми забива! И при мен нещо почна лаги. То това е порно, не прощава никой. Ако знаеш колко си бил дой в момента с лъка. На бах ще вкара вътре в замъка. Чакай, не моля те, Ники, братле, швана да умра и ще ме яд после. Мене поче Мике. Абе с отблъскане двойката направо, тази на недър. Така, братле, Блейз, тук трябва да има 100%. Как ще ли ме долу, бе? Стой, Ники, стой. Леле, как ми заби? MDC Спарта. Опа, как ще лезеш, бе? Олигофрен? Леле, боже, аз съм на това. Как ще се върнем, бе, братле? Не знам, аз са тука. А та? Ще паднем долу. Ето го Блейз, аз го виждам горе Блейза. Ето аз виждам какво се въртил. Он е парагваец. А ние не взехме торчове. Ние не махаме до там. Или аз да се върна. Върни брат сега ми били спрял да ми бучиш. Това е Индамакс.
Здравейте, потребители, да ви Аз да ви дава и да е. И това е кандидатурата ми за българския Майнкрафт съвърнайка. О, бати, да, маджора му набих на Ти това. стой тука. Така. Извинете, малко е пепелашка, ама. Малко. Ники, братели, ми се връща. Няма начин. Блейз. Екстра. Много яко се получава. И толкова. Сега трябва да се връщам, братле. Скрил съм координатите ни, защото... Ма не, в смисъл да ми ги видят, мен не ме е страх, ама все пак съм ги скрил. Ох, тук ако не ме Уитър бос. Не, Уидър бос не мога да намерим, не, Уидър мога да намерим и оттам ще направим бос. Ти имаш ли Optifine, бе, Ники? Да. И аз съм си го сложил. Даже още не разбирам за какво е това Optifine. Цъкни контрол. Да. И ти преди го имаш, какво спреш? Аз чуях преди, що не ми става. Его, какво се върти това пасище. Стой, там. Ай, сега идвам, братле. Чай, че аз не съм се отишъл още до холм. Ами аз ще паузирам да не губа времето. И после ще дойда. Чао, да стига. Здравейте, приятели, аз се връщам сам, Тъндър Ники го няма и така. Намерихме Блейза, ето го тука, обаче няма как да го направя, защото нямам нужните материали. И обаче вижте какво намерих същото него. Още един Блейз, ако го виждате. Няма да се показвам, защото ще умра силно за 10 път. Е там където се торчвате. Виждате го май. Е там има още един Блейз. И това е много яка новина, защото... Много яка, не знам, мене много ме кефи новината. Чува се как да го бия обаче, защото докато няма варианта е така, да чупа едното блокче, то да идва и аз да го мандахерцвам. Обаче има вероятност да ме удря много лошо. Така, с мен 11 Феникс вътре, Тъндър Ники отиде да почива малко. Ох, така ще ни взимат малко сърца, някак иначе. Много се кефа. Така, ще нямам епизод как ще го правя. Обаче ще го правя на фаст. В смисъл да не ми занимавам с простоти. Така, това ще направя, там още един ще го направя. Някакво подобно ще измисля да направя. И какво да ви кажа друго? Сега вероятността е да хода махна шибаните торчове. Обаче вероятността да ме убият е 99,9999. Исках се похваля това. Той почна вчера как да има енчант. Момчета ми, това ще от мене, аре. Това ще от мене, много се кефа, да знаете. Яко е. И много се извинявам, че вчера пак че не намерих клип. Нещо не мога го пия това, бе. Бия го мога. Вече мога да правим поушенки. Най-вече което ме кефи. И това е, момчета. Много мерси, все пак, че ми гледате профила. И не ще има изненада ми на 45-я ми клип. Така, ще благодаря на всички и ще разберете по-нататък, ако намеря някой човек, който ми трябва на мене. Това е момчета, аре. И момичета, ако някой гледа.